съм, че чухте днешния изтекъл запис с господин премиера. Сега уверихте ли се какъв простак ви управлява? Какъв циник? Каква мутра? Мутра, която напълно е подобна с мутрата с каскета. Това е нещо, което не трябва да допускате да чуят вашите деца. В момента се обадиха във Варна, впрочем, Варна е блокирана на две места. Доколкото разбрах, варненци нямат достъп и до летището заедно с туристи. Получихме информация от варненци, че господата Тиквата и главния каскет в момента се укриват в двореца Енциноград. В момента една голяма група от варненци смятат да затворят двореца. Да им благодарим! Нека да чуем адвокат Величко, човека за силната дума. Здравейте, свободни граждани! Трудно си говори след Велислав Минеков, обаче ние сме си Адаши Велислав Величков. Може би така ни идва добре и да. Тук тази вечер на този площад виждаме и на улиците до края, обхванати от всички страни, всички безработни на България.